отново, вие сте с Юлия и Митко студио. За съжаление не знаем кой епизод е. Не помним, по. И както знаете, вече Митко участва. В вакансията, че може да участва до някъде. Вече. През цялата вакансия. Защото сме вакансия от Даскал. Да, лошо, нали? Не. Да, до някъде. След малко, като стане 19 часа, ще си поискам заплатата от фирмата, в която съм. Сега Юлия ще ви покаже. Тя е в Съни, аз съм в една друга, която... Аз съм моето животно. Да, бе, ти ще напишеш там горе малко десет, ще видиш коя фирма съм. Добре, така. Вече имаме да вижте в YouTube, иска да гледа епизоди с нами, както и Изабела. Сигурно ще ми стане фен. Здрасти, Финиас. То е известно животно. Ти казвам от сега. Браво, известно животно. О, колко много харесвания. О, мале. Има два едностайни имоти. 3. Да. И колко... Уоу. Колко много порадвания, колко много приятели. Днеска има само още 9. И не мисля, че си ги е правил толкова, както ти си ги правиш. Не. Едва ли се порадва всеки ден за себе си. Той Но аз не си ги правя и аз. Аз имам 4 порадвания. Не съм много известно животно. Дали си някога си бил животно? Известно. Да, ти не си била. Аз съм била. За един ден. То за един ден. Ако спеш да менкаш... Така. Абонирайте се за Дукстар. Това съм аз. И гледайте клиповете му, станете фен, абонирайте се за него. Имам геймплей с 9.961, абонирайте се за него. Първият клип има описание. Описанието има за неговия канал. Добре. И така. Ако искате да ви научим на нещо, просто пишете, питайте ни въпроси. Митко го питайте за Майнкрафт, защото няма нищо не знам за тази игра. Така, искам само нещо да ви покажа. Питайте ме, не само за Майнкрафт, питайте ме за Майнкрафт, питайте ме за League of Legends, питайте ме за... Дракон нещо си. Питайте ме за Draken Sank, не съм качил още епизодите. Или Дракон Сити. Ще ги чуя. Питайте ме за Electric Man, питайте ме за Ace Tower. Да, разбраха. Нататък. Питайте ми за World of Warcraft. И как се използва към тази студио? Да, и така. Ще качи клипове как се използва към тази студио 7, може би и 8, ще използвам как се използва Sony Vegas. О, боже! Аз, където и да отида, пак минава по един. Това е общо заето за този епизод. Да, ако искате нещо да ви помогнем, просто ни пишете на коментар. Или във Фейсбук. На коментар. Ама вижте, ако все пак имате затруднение, не пишете толкова на коментар. Това е моя скайп. А това е моя. Неговият е... Май беше така. PV99. Това е неговия. Сега до скоро от нас. Сигурно ще се видим скоро. До скоро. Ще кажеш нещо? Бай.